Чуваш ли? Остави го на място. Да, остави я на място. Остави го на място. Здрасти, добре! Здрасти! Цункай, бати, мамо. Здрасти, Яна! Изпапка ли си, мамо, всичко? Това всичките играчки са да двора. Питам, изпапка ли си всичко? Почти изядох всичко, но нищо. Остави, мамо, че ще се кара лелята. Остави ги тези работи. Яне, айде остави ги.